Здравейте хора, в днешното видео играем едни от най-опасни игри от Squid Game и да видим коя от тях е най-опасна. Ето, всичко е тук. След всяка игра гласуваме дали да продължим игрите. И нека да започваме. Първата игра ще бъде, то знаете, забравих името. Хвърляте един камък и трябва да оцелите другия в далечината. Така че, айде. И не успях. Имам 3 опита за всичко. На гонгито целта е да стигна до 3. Така пак не успях. И последния опит. И това мина много на коса. Добре, да кажем късмет. И го бутнахме. Преминаваме към следващата игра, но преди това трябва да гласуваме дали да продължим. И да видим сега. Гласуваме. Тъй като е видео, гласувам да продължим играта. А сега продължаваме следващата игра, която именно ще бъде дакчи. Целта е да преобърнем след това синьото, да преобърнем синьото. Червеното. Така. 3 опита. Не успях. Пак не успях. На коса мина обаче. Пак не успях. Добре. Тази игра съм я забравил горе-долу. Дакчето. Сега да гласуваме. Дали да продължим. Така, мисля отново да се доверя на миналата ми мисъл, че заради видеото ще гласувам да продължа играта. И преминаваме към последната игра за това видео, която ще бъде най-трудна с камерата. Гонги. Така. Целта на гонгито е ето тези зарчета тук да правя с първото ниво ето така. Трябва да хвана по едно и така всичките. Второто ниво хвърлям 2 на земята и с едно трябва да ги хвана и така, докато не събера всичките. Започваме. 3 опита пак. Тук май взех 2, да това едното го оставям. Така. Чакайте. Първото ниво го минах. Сега второ ниво. Имаме право да си ги наместим обаче, защото все пак. Така. Успяхме и второ ниво и сега трябва да мина и третото. Съм победител. Сега тук трябва да хвана 3, след това едно. Така, хванахме 3. Сега ако не хвана едно, имам още опити. Ами хора, изглежда, че е време за край на видеото, но преди видеото да свърши, ще направя нещо. Чайте да ги подредя само. Ги подредя. Сега подреждаме зарчетата и последното за видеото. Гласуваме дали да продължим играта. Така, тъй като видеото свършва и всичките пари са за нас, айде, бай-бай! Тръгваме си от играта и от видеото. Чао!